Здравейте! Намираме се в Нови хан и тук е Баси Жегата. Намираме се в село Нови хан и сме тук, за да ви зададем една секретна информация. Зад мен стартира изграждането на един нов проект. Проект номер 1. Двуетажна къща с обща площ от 330 квадратни метра, разполагаща с входно антре с дрешник, огромен хол с кухненска част и остров, 3 спални, всяка от които със собствена баня и тераса и топла връзка към двоен гараж. Проект номер 2. Къщи близнаци, всяка от които с обща площ от 205 квадратни метра. Къщите са следното разпределение: входно антре с дрешник, хол с кухненска част и трапезария, 3 спални, 2 от които са собствена баня, всяка от стаите разполага с тераса и, разбира се, топла връзка към гараж. Характерното за тези предложения е, че ще бъдат извършени, без да преувеличавам, с най-висок клас материали и довършителни дейности. 3 предимства на района. 1. Бърз достъп до центъра на града посредством